Абе, Ренде, какво става? Цял ден ли ще ги чакам тия? Ще дойда, сериозно си. Гледай да не ме изпържеш, защото после ще пържа аз. Знаеш как е в този бизнес. Уели вода! Те, какво говорят тия? Мани ги тия шматки, нека си говорят. ولا شيء يحجون يسأل على كلامك كل شيء تمام؟ اسمع رجلي Питайте стоката. هذا يستوب Yeah, come on, it's like that, y'all. Come on, it's like that, it's like that. Allez, c'est ce qu'ils auraient. Най-тозарските коли карат бизнесмените, най-красивите жени имат тарикатите. Най-тозарските коли карат бизнесмените, най-красивите жени имат тарикатите. Айде по-сериозно, брат ми, айде випче тарикат си, кой каквото да говори, като тебе няма втори. Шампиони, шампиони, правим се кота милиони. Щом ни кацна бети мацки, цяла нощ са без спирачки. Шампиони, шампиони, правим се кота милиони. И с парите, и жените, по-добри от най-добрите. Мерцедеси С-класи карат бизнесмените, с БМВ-та лъскави джитка тарикатите. Мерцедеси С-класи карат бизнесмените, с БМВ-та лъскави джитка тарикатите. Айде по-сериозно, брат ми, айде випче тарикат си, кой каквото да говори, като тебе няма втори. Шампиони, шампиони, правим се кота милиони. Щом ни кацна бети мацки, цяла нощ са без спирачки. Шампиони, шампиони, правим се кота милиони. И с парите, и жените, по-добри от най-добрите. Шампиони, шампиони, правим се кота милиони. Щом ни кацна бети мацки, цяла нощ са без спирачки. Шампиони, шампиони, правим се кота милиони.